Защо никой не говори за тези продукти? Продуктите на Gala Secrets или по-точно на Гала от на кафе. Инфлуенсъри само когато ви се плаща ли може да изказвате мнение за продукти. Здравейте, аз съм Петю и съм скинкер ентусиаст, да не кажа маняк. И искам да поговорим малко за едни невероятни продукти, за които не виждам, честно казано, никъде в социалните мрежи да се говори от известни инфлуенсъри, които всъщност рекламират постоянно козметика. Най-вероятно това е защото не им се плаща или защото искат безвъзмездно да им се изпратят продуктите. Искам да видите първо моят резултат. Ето това е моята кожа. Аз съм на 30 години. Мъж съм. Не е типично мъж с такава кожа, разбира се, но наистина искам да поговорим за продуктите на Гала. Първо ще започна малко по-отдалеч. Как всъщност се маниачих по грижа за кожата. Всъщност ще се върна някъде 13-14 години назад, когато започнах да ходя на морето, да работя лятото. Ходих всяко лято на морето, работих сервитьор и така бих казал, че имах прекрасни шефове. Бях облагодетелстван, защото имах на обяд 4 часа почивка и това говориме 7 години подред. 7 години подред аз на обяд си имах почивка и разбира се тичах веднага на плажа, защото цел номер едно ми беше да почернея страшно много. Нали, за лятото аз трябва да се прибера като афроамериканец. Трябва да ви кажа, че всяка почивка, всеки ден аз отивах и се пържех буквално на плажа. Слънцезащита и такива неща изобщо ми бяха непонятни. Наистина доста почернявах, обаче не съзнавайки всъщност какви вреди нанасям на кожата си. И 2021 година всъщност кожата ми изведнъж се влоши. Аз вече работех тук в София. Кожата ми много се влоши, започнах да имам ето около тази зона тук едни страшни като рани бяха, дори белещи се. Кожата ми беше страшно суха, по ръцете навсякъде имах рани буквално от сухота. Разбира се, реших да отида на дерматолог. В същото време вече бях започнал да гледам клипчета на Гала в Инстаграм, в които тя презентираше своите продукти. И така наистина, честно казано, бях впечатлен. Но отидох на дерматолог, естествено установи се, че имам себореен дерматит. И ми бяха изписани продукти, мисля, на La Roche-Posay, за да се мажа с тях. Но аз споменах на този същия преглед на дерматоложката, че съм си поръчал продуктите на Гала. И тя така малко с присмех погледна на нещата и смя се, въобще даже не знаеше за тези продукти, не знаеше, че Гала създава козметика. Така с присмех ми каза, не се занимай с глупости, нали, аз ти предписвам продукти, които са дерматологично тествани, изобщо не се занимай с такива глупости. Да, обаче аз от естетична гледна точка, може би заради цялата тази сухота на кожата, бях забелязал тук около очната зона едни бръчки да се появяват, линии на челото също така. Пък бях на 25 години, нали, което аз съм си суетен и мен това ме тревожеше всъщност. Като един твърдоглав човек на своя глава реших да не се доверя на своята дерматоложка, да не използвам тези продукти, които тя ми изписа на La Roche. Всъщност аз си ги закупих, но мисля, че даже един-два пъти се мазах с тях, но то не беше някаква страшна мъзнотия по лицето ми и реших въобще да не ги използвам и си започнах продуктите на Гала. Искам да ви кажа, че толкова се влюбих в кремовете, защото аз първо си закупих ето тези двата крема. Това е дневен крем, не знам дали се вижда хубаво, дневен и нощен. Искам да ви кажа, че се влюбих в дневния, не само заради текстурата, не само заради резултатите, които даваме, ми и заради самата мирис на крема. Той е пристрастяващо, искам да ви кажа.
Самият аромат на крема идва от маслата, които са добавени и самата Гала го казва, но ароматът за мен беше като наркотик много пристрастяващ, много лек, нежен, естествен аромат. Да не говорим за консистенцията на дневния крем, която няма да се види най-вероятно заради светлината, но много интересна консистенция има дневният крем от първата серия на Gala Secrets. За първи път виждам и, честно казано, до сега не съм виждал друга такава консистенция. Много лека, водниста и трябва да ви кажа, че когато се намажете, в първия момент лицето ви изглежда все едно е мокро и след 1-2 минути, когато попие това нещо, остава само една сияйност и един глоу. Но наистина усещате една хладнина, едно много добро усещане и усещане за хидратация. Вече около 5 години и нещо аз използвам продуктите на Gala Secrets. Ето това е резултата. Аз искам да ви кажа, че сигурно жена не е получавала толкова комплименти относно кожата, колкото аз съм получавал и продължавам да получавам от жени, които като ме видят и вау, каква е тази кожа, какво използваш, 100% ботокс използваш. Не, такива интервенции нямам по лицето си. Трябва да ви кажа, че съм използвал много продукти на пазара. Бил съм инфлуенсван, разбира се, от интернет, от инфлуенсъри, които главно рекламират корейска козметика. На мен малко ми трябва някой нещо да ми каже и веднага вярвам. Много неща съм използвал, но честно казано ефекти не съм видял. Разбира се, особено в козметиката, за да видиш резултат, това го казвам на всички ви, за да знаете, да не си мислите, че за 2-3 седмици използване на даден продукт или дори за месец, вие може да видите реалните резултати. Реални резултати от козметика може да се наблюдават след 3 месеца. След 3-я месец вие може да видите наистина какви ефекти дава този продукт. Така че, ако сте си харесали така някакъв продукт, дайте му шанс, не се отказвайте на първия месец или още дори на първата седмица. Резултати няма как да видите за такъв кратък период. Другото нещо, което искам да ви споделя е самия състав на продуктите. Гала не един, не два пъти е казвала, че купуват съставките от чуждестранни лаборатории, от които купуват едни от световните лидери в козметиката. Но тук не говориме за това, че тя купува съставките от чуждестранни лаборатории, от които купуват и другите козметики. Тук ще кажете, защо тогава другите козметики не са толкова добри като на Гала? Ще ви кажа защо. В тези продукти, това е серумът, са вложени максимални дози от съставките. Максимални дози хиалуронова киселина, максимални дози колаген и максимални дози от всички останали съставки в тези продукти. А това мисля, че е от изключително важно значение, защото в един продукт може да са вложени много съставки, но те ако са в минимални количества, резултати няма да видите. Наблюдавам напоследък, особено корейски продукти с 10 вида хиалуронова киселина, 8 вида ниацинамид, 10 вида колаген, но всъщност те ако са вложени в минимални дози, ако ще и 1000 вида хиалурон да има тук, вие резултат няма да видите никакъв. Освен това, относно козметиките, които съм ползвал, Виши, Юсерин, Ларош и всякаква корейска козметика, на пръв поглед, специално на мен, те създават един филм на кожата, който при най-малкото потъркване, веднага става на кир и това нещо се бели и просто става ужас. Което ме води на мисълта, че всъщност в тези продукти има доста неестествени съставки и силикони, които правят този филм върху кожата, за да изглежда тя сияйна още на първото мазане и вие да видите ефект още на първата проба, но всъщност реални резултати в дългосрочен план да няма. И сега искам да поговоря за самата Гала.
Вторият фактор, който на мен ми вдъхна доверие да се доверя на тези продукти и вече над 5 години да не спирам да ги използвам, това е самата Гала. Гала в своите презентации, главно в социалните мрежи, много обстойно коментира своите продукти, много така с чистота и една радост в очите, но се вижда една радост и едно такова детско щастие, че наистина е създала нещо, което да върши работа и да помага. Самата Гала, аз знам, че тя е маняк на тема красота, кожа. Още в Big Brother съм я гледал, тя постоянно се мажеше пред огледалата. Хората трябва да се доверяват на такъв човек, който от много години се интересува от кожа, от козметика, използвал е всякакви продукти. Вие чухте ли един път Гала на кафе да спомене продуктите си? Може би това да е било единица, аз лично не съм попадал на такъв момент, но Гала има целият ефир на света. Гала има по 3 часа ефир на ден, от понеделник до петък. И Гала не използва това национален ефир, за да рекламира продуктите си. Тя рекламира продуктите си чрез ефектите, които те създават. И това е още една причина аз да имам пълно доверие на тази жена. Погледнете я само как изглежда. Погледнете я. Знаете ли на колко години е Гала? Гала е на 59 години. 59 години. Разбира се, тази снимка може би да има някакви ретуши, фотошопи, но аз я гледам Гала на кафе в подкасти. Гала изглежда великолепно. Гала смело мога да кажа, че е българската Донателла Версаче, защото срещам напоследък такива сравнения. Гала е българската Донателла Версаче, но в по-красивия си вариант. И сега, нещото, което всъщност ме вдъхнови да направя този видеоклип, ето това. Това е новата серия козметика на Gala Secrets Ageless. И този целият кашон, тази пълна серия ми е изпратена абсолютно безвъзмездно от екипа на Гала. Което, разбирам да ми се изпратят тестерчета някакви да пробвам, окей. Но цялата серия да ми се изпрати при положение, че аз не съм инфлуенсър, нямам последователи и те не могат да разчитат на мен за популяризиране на тези продукти. Представете си за какви хора говорим. Аз наистина още не мога да повярвам, че ми се изпрати това нещо. Безкрайно съм щастлив. Още не съм я тествал, защото си имам от предната серия кремове и си ги ползвам. Но знам, че е с революционна DMS технология. А какво е всъщност DMS технология? Това са липиди, които наподобяват абсолютно липидният слой естествения липиден слой на нашата кожа. Нямам търпение да ги тествам. И искам да благодаря на Гала, че е направила такава козметика, бих казал, на световно ниво. Бих казал, че в световно ниво няма толкова добра козметика като тази на Гала. И искам да ви призова наистина да купувате качествена козметика, не да си хвърляте парите. Този ви е инфлуенснал, онзи ви е инфлуенснал за продукт. Повярвайте ми, тези инфлуенсърите няма как да получат резултати за 2 седмици, за 1 месец дори. А най-често те рекламират продукти, които са им изпратени преди 2 дена и те ви ги рекламират и ви казват какви резултати имат. Което е абсолютна лъжа. Купувайте козметика информирано, доверявайте се на хора, които ви вдъхват доверие наистина, които горят в това, а не просто защото им е платено да го направят. Благодаря.